Всяка сутрин ставам и тръгвам на работа с идеята, че трябва да правя вярните неща, в които вярвам и да си спазвам принципите. И знаейки, че правя най-доброто от себе си, вече какви резултати от това ще дойдат, нали, то не е изцяло в мой контрол. Така че за втората част не се притеснявам толкова. Моята мотивация всяка сутрин и моята задача е да съм сигурен, че спазвам принципите си и давам всичко от себе си. Така че управлявайки по този начин процеса, нали, стреса и напрежението от всички други фактори, които се случват, стават леко по-второстепенни. Mm-hmm. Да, но е хубав въпрос, наистина, много, много точен. Благодаря. За хаоса нещо ти имаше въпроси към премиера? Поне на нас така ни каза. Според вас, това, което се случва в държавата в момента, некултурно ли е? Ами в това в момента, което се случва според мен е опит на хора, които са били много дълго време са обогатявали сами себе си от обществените средства, от данъците на всички, да запазят тази система. И в момента правят всички възможни манипулации, за да може това да остане. Ние пък с моите колеги, с коалиционните партньори сме решили, че ще променим това, защото България трябва да бъде една европейска държава, една държава, която има подем, растеж, в която не се краде, в която няма корупция. И в момента сме в това пренареждане и тази битка, как да изглежда България от тук нататък. Но аз вярвам, че рано или късно ще победим и всъщност вие всички да растете в една друга среда и когато станете на нашите години и вие да сте част, може би, от управлението на една европейска страна, която всички тези проблеми, които в момента имаме, са останали в историята. Тя иска да стане министър-председател. Това ли е вашия план? Да. Да, ами това е, пожелавам, нали, да се случи, и пожелавам, когато се случи, вече България да е напреднала доста и вие да изведете на лидерски позиции в Европа. Вече твоята битка да бъде от средното ниво нагоре, а нашата битка е да доведеме поне до средното ниво в Европа. И да има вече законност, да има работещ съд, да има работеща прокуратура, да има правила, хората да ги спазват тези правила. Надявам се, че ще можем да ти помогнем, да ти предадем България в малко по-добър вид, отколкото ние заварихме. И ваше задължение да отговорите на цялото общество за сътресенията, които се случиха, особено през вчерашния ден. Ще задържите ли Радостин Василев на поста министър? Ами, сега най-важното нещо, което всички ние сме се фокусирали, е да имаме 121 депутата, които никой от тях да няма зависимости, никой от тях да не спира реформата в съдебната система, никой да не спира промяната в антикорупционната комисия, да можем да приемем бюджета. И всъщност това, което видяхме вчера, и аз наистина благодаря на смелостта на тези депутати и на Радостин Василев, е, че те казаха: нашата лоялност е към България и ние няма да допуснем подмяна на идеите, които ни бяха обещани, с някакви задкулисни договорки, някакви приятелства от 20 години с хора като Орлин Алексиев, някакви други такива неясни неща. И сега въпросът е техния пример да бъде последван реално с още 7 човека. Казахте задкулисни заговорки и срещата в дома на Радостин Василев, не е ли точно това? Колко души бяхте там и какво се случи всъщност, от кого дойде поканат? Само да кажа, от самото начало, преди да говорим с който и да било, аз излязох ясно пред цялото общество и казах: сега ще търсим 12 независими депутата. Така че няма нищо задкулисно, няма никакви уговорки. Аз ще продължа да говоря, и сега го казвам съвсем ясно, с всеки, който решава, че в този момент България в една политическа криза, в средата на войната, в енергийната криза, в инфлационната криза, е най-безотговорното нещо да се направи. И съм сигурен, че ще срещнем още хора и още съмишленици. Така че математически ще успеете ли още 7 души да привлечете? Чисто математически, тук става дума за колко хора, когато са направили клетвата,
като народни представители, ще застанат за думите си. Успяте така, ли така да го виждам аз. Депутатите, които не ви достигат. Продължаваме разговори с много хора. Идеята е просто всеки един да осъзнае огромната отговорност, която всеки един в Народното събрание носи. В момента само да кажа няколкото неща за голямата отговорност. Първо, ако нямаме 22 закона приети до края на годината, губиме и спираме 12 милиарда в европейски средства за българската икономика. Актуализацията на пенсиите не се случва. Това е невероятен удар върху най-бедните пенсионери в този момент. Младите семейства не получават допълнителни облекчения данъчни. Горивата продължават да са на тези високи цени. Едновременно с това газовата диверсификация трябва да продължи по начина, по който го направихме. Най-вероятно това, което чувам от специалисти, че есента пак може би ще идва, нали, може да има още една вълна на COVID, която пак може да се появи. С други думи, България в този момент, ако влезем в една поредица от избори, би било наистина пагубно и загуба на историческо време. И в момента просто всеки трябва да каже, аз защо съм в това Народно събрание? Каква е моята отговорност и към кой я носа тази отговорност? И това, което видяхме, е, че има смели хора, има хора, които са отговорни, и сега техният пример просто се надявам да бъде последен. Смущава ли ви записа на Радостин Василев, където заплашва депутатка от ИТАНА? Как го приемате? Първо, аз не чух заплах. Сега те се опитват да направят инсинуации, записи. Това само по себе си е долно. Когато записваш хора, с които си работил, с които говориш, това няма да го коментирам, това си е техен проблем. Благодаря. Слави Трифонов заяви, че ще търси съдебна отговорност от Асен Василев.